Забележете, вчера имаше физическа провокация с физическо насилие от някакви лумпени хулигани, които бяха предвождани от депутат от партията БСП. Днес сме свидетели на провокация от психологически характер. Тук имаше лица, едно от които е обвързано с една неформална организация по движение за протива 23 септември. Това може да се докаже, това е с много ясен голем екстремистки лук. А другото, което в крайна сметка ще си влезе за малко Александър Николов, е в връзка с него. Тези хора прочетоха една декларация явно с цел провокация. Ние тук не допускаме политико-партийна пропаганда, какъвто и да е. Може би лицата искаха да нахуят дори в академичния съвет по някакъв начин да го провалят. Ще ви моля в бъдеще просто да запазвате непрекъснато спокойствие, да не се подавате на провокации, никакво насилие. По начина, по който изведохме господата там, по този начин. Те първо ще има, ако не повече физически провокации, ще има психологически. Моля ви да запазим спокойствие, знам, че всички сме изнени.